Здравейте! Ние сме Елина и Радостина! Вие сте в машина на времето! Сега в момента вървим натам. В момента вървим натам и ще снимаме цялото вървене. Сега наближаваме една пешеходна пътека. Не, ще ни изгази кола. Пешеходна пътека? Няма значение, виж кое е движението. Виж какви хубави пътечки, ти ме пробута през най-гадния път. Whatever! Гледайте след малко. Ще стигнем, че само хабиме лево. Сега пресичаме на зебрата. Червено, Ема! Ще чакаме зелено. Зелено! Късно! Не, ще спре. Ще спре! Спря! Ужас! Където снимаме? Ужасно е! Така снимаме сами. Чакай, трябва да натисна на копченце. Копченцето! Снимаме как го натискам. Човек! Стигаме! Стигаме! Много яко! Наближаваме Софиленд. Виж, хората ни гледат странно. Хората ни гледат странно, добре. Спомните ли си това място? Ето вижте. Избелялата дъска с надписа. Ние сме на едно зашеметяващо място и това е Софиленд! Така, и днес ще се... Както знаете, всъщност От много години не работим, ние сме истински късметлийки, че можахме да се насладим на това. И може би всички на нашата възраст си го спомнят. И затова днес ще ви разведем и Софиленд, ако можем, ако ни пуснат. Ще се надяваме да сме убедителни. Да, бе. И ще видим дали ще може да го разгледаме отвътре. Ще видим. Наистина, много се надяваме. И затова сега ще питаме хората. Възлагаме големи надежди за това. Да. Чакайте, скоро. Всъщност те скоро сега. Да. Избелели, отдавна забравени. Да. Едно билетче, моля. Мерси. Прах. Погледнете какъв прах. Дебел и много скъпо. Ужас. Да! И сега влизаме през готиния вход, който ще снимаме първо с фотоапарата и после ще видим какво може да направим. Хайде! Стига, Елина! Ето, вижте, вече сме вътре. Почти. Ето, както може да видите, ето и старите... въртележки, катлушки, катлушки. Това ми е любимо е това. Виждате ли глазовото? Много харесвах. Вижте сега. Сега ще ти покажа близо. Нагоре. Тук съм танцувала. Тук беше първото гадже. Зоо. Вижте, тук беше киното. Чакайте малко, че не се вижда. Ето ги нещата. Ето я моята любима. Ето я, моята любима катрушка. Така, ето се виждате нагоре. Виждате страни. Ето, това е всичко. Сега ще направим всичко възможно да влезем. Да. Ето още кадри високата кола, на която дори не се осмелих да се кача. Сега, ако имах възможност, щеше, но... Аз успях, имах чувство, че летя. Се вижда Витоша. Току-що бяхме фатално разочаровани, че не може да влезем. Защото ще ни хванат камерите. Много гадно. Просто не ни пуснаха, точно беше много гадно. Явно така му казват шефовете са. И какво да правим? Съжаление, не успяхме влезем, но пък вижте какво има отстрани. Просто ще ни хванат камерите, ще ни карат. Лошо. Руките охраняват го, за да не се открадне нещо. Какво ми смятат да го правят? Отчаяни сме. Нищо, поне ще да не покажа, направо ми се реве. Ама не. Това беше любимата въртележка там, сещате това музикалното влакче. Да, върви назад. Да, беше много готино. готино. С такова. Да, беше много готино. Но аз май там не се усмелих да се.
добре, ще покажем от други места и това ще е. Да обиколим. Сега се пак да разгледаме паркинга, който дори работи. Господи, бързо! Бариерата! Чакайте да видим. Вижте, тя си ме по-хубаво, бе. Гледай, тук беше детското. Тук бяха тия някакви детски столчета работи. Видях, че има камера, ти не ми вярваше. От теб? Макдоналдс! Защо бъдете по-близо? Ето, вижте Макдоналдс! Тук беше! Уху! Какво правиш, бе? Не знам. Ето, вижте са нагоре. Какво се вижда? Добре, продължаваме! Ето и водната парзалка. Купувах си дъждобран, за да не се намокри, идвайки тук, но пак се намокрих на нищо. Yes! Иди! Ето ги първите липси, които забелязваме. Тук на въртележка няма. Да, голямата карусела, сещате ли се? Седи само празна дупка. Нататък има нищо. Свърши работа! Летящия холандец и всичко останало. Но нищо друго, вижте. Въртележката на Пипи. Няма е лудата къща. Нищо. Къде е лудата къща? Обичах я. Няма нищо. Нищо. Както виждате, ето красаните, навътре се вижда малко повече гасеницата. И въглището на... Тук беше лудата къща, но както виждате, тя отдавна си е заминала. Ето вижте. Само една дупка остава, както каза Ели. Дупка. Типа дупка. Няма нищо. Абсолютно нищо. Много ми е жал. Много ми е гадно. Беше наистина много. Да, но това е от нас. Ето сега ще ти покажа последни кадри. Наслаждавайте се. И така, това бяхме ние. Това беше Машина на времето. От мен Радостин Русовей. И Елина. Чао и ще се видим в следващия епизод, където ще сме в Джимис в Арена Запад. Още едно място от нашите спомени, където сме ходили на лопартата за рожден ден. И сега ще запустяло и без маси и столове, тъмно и оградено с големи пана. Но ние ще ги пропием, защото ние сме супер и ще влезем където ни кажете. Да, следващия епизод. Предложения пишете тук долу, за да ни кажете къде да ходим след това.